Здравейте, вие сте с Today а днес представяме на вниманието ви една от актуалните геймърски механични клавиатури на Genesis. Това е TOR 404 TKL, което означава TKL всъщност, че няма цифров блок. Тя е по-компактна, доста масивна, с пластмасова здрава конструкция, както виждате, наистина тежи на мястото си. Отдолу има крачета, включително за повдигане в задната част. Отпред имаме общо 87 клавиша, като е заложено на свичове KL Brown V2. Ето как се чуват те. Реално не от най-шумните клавиатури, които сме срещали, но разбира се е механична, така че няма как и да няма такъв ефект. Свичовете са доста ефективни, като можете да разчитате на светкавична реакция. На фона на това точката за задействане е 2 мм, а времето за реакция е 1 милисекунда, което е изключително добро постижение. Ето това е клавиатурата. Както виждате, има кабелна връзка, в случая с USB-C към USB-A порт и кабел сплетен, който е 1,80 м и е доста здрав, така както изглежда. Кабелът може да се изключва от тази страна за по-лесно пренасяне. Така, в комплектът идват пинцети и допълнителни свичове, които можете лесно да замените, ако някой от вградените се повреди, но това едва ли ще стане, тъй като животът на свичовете е оценен на 80 милиона клика, което доста вероятно е да не го постигнем в живота на продукта, както се казва. Иначе има множество RGB ефекти, всичките клавиши са с RGB подсветка. Можете да регулирате силата на светлината с Function и надолу нагоре. Ето така интензитет. Има също така забързване и забавяне на ефекта с Function и стрелките на ляво и надясно. А с Function и Del минавате през различни режими. Същото с Ins важи. Ето. В общи линии има доста режими, които можете да използвате. Като от компанията споделя, че те са 18 на брой, но за всеки със сигурност има нещо, което да си харесате. Това е клавиатурата на Genesis TOR 404 TKL, като пълното ни ревю е в сайта. Разбира се, се чудите най-вероятно каква е цената на тази клавиатура. Тя е около 180 лева, което е очаквано, имайки предвид какви солидни параметри предлага тя.